Вече разгледахме комунистическата страна на Мамдани. Това видео ще разгледаме ислямистката такава. Защото това, че Мамдани е комунист, е половината от проблема. Нещо, което няма да чуете в медиите, не само понеже се опитват да го издигнат на върха, а и защото ако представяте факти, ще се счетете за ислямофоб. Е това, че той е ислямист. И отново няма нужда да слушате друг, освен него. Конвенционалната мъдрост би ви казала, че съм далеч от перфектния кандидат. Аз съм млад, въпреки всичките ми усилия да остарея. Аз съм мюсюлманин. Аз съм демократичен социалист. И най-осъдителното от всичко, отказвам да се извиня за което и да е от това. И да видите неговите поддръжници, близки, както и действията му, за да стигнете до този извод. Да започнем с бащата на Зоран, който открито каза, че атентаторите самоубийци не трябва да се третират като терористи, а като военни. И това след атаката на небостъргачите в Ню Йорк, където Мамдани преди няколко дни само беше избран за кмет. Майката на Зоран Мамдани пък се хвали, че в него няма нищо американско. И той самият се идентифицира не като американец, а като угандец. И не само, че се идентифицира, а има угандско гражданство. И по време на кампанията си казваше, че е живял в третия свят, въпреки че по-голямата част от живота си е прекарал в Щатите, като в Уганда е роден и е живял до 5 годишна възраст. Третата свещена грал на табутата в американската политика. Имаш социализъм, имаш ислям и след това имаш Палестина и наистина се стремиш към трифекта. Хайде, скъпа. Хайде, кажи ми защо Палестина е част от твоята политика? Когато израстваш като някой, особено в третия свят, имаш много различно разбиране за палестинската борба. Всъщност кампанията му започна с Палестина, а жена му е активистка за Палестина. И въпреки, че отказваше по време на кампанията си да отговаря на въпроси свързани с Хамас и осъждането им като терористична организация, под предлог, че се интересува само от Ню Йорк, при всеки удобен случай той не пропускаше да напомня за Палестина. Негови избиратели също бяха на мнение, че най-важното нещо за кмет на Ню Йорк е да се интересува от Палестина. И очевидно палестинският въпрос е най-важният. Това е очевидно защо той спечели. Един от най-известните леви инфлуенсъри Хасан пък заяви, че Америка заслужаваше един на 10 септември, човече. Казвам го. Значи, ти каза, че Америка заслужаваше един на 10 септември. Наистина ли го мислеше? Да. друг от поддръжниците на Зоран е имам в една от най-големите джамии в Ню Йорк, който свидетелства в подкрепа на един от терористите, който подготвяше терористична атака в САЩ и когото Зоран Мамдани нарече стълб на общността. Знаеш ли какво е тази страна? Това е кофа за боклук. Мръсна е, мръсна и болна. Всеки ден те отиваха на училище и поставяха американско знаме пред тези малки бебета, мюсюлмански бебета. Обещавам вярност на знамето на Съединените американски щати и на републиката, която то представлява. Глупости! Мамдани не пропускаше да заяви силната си връзка с исляма, като кампанията му беше проведена на английски, а също и на арабски. أنا اسمي زهران ممداني وعم رشح حالي ليكون العمدة الجديد في مدينة نيويورك. بعرف شو عم تفكروا، شكلي كأني سهركم من الشام، بس العربي تبعي بده شوية شغل. مع هيك أنا حابب اليوم أطلب دعمكم يوم 4 نوفمبر. العيشة بنيويورك صارت غالية للكل. ازيك يا باشا؟ كل شيء تمام؟ وصار صعب نعيش فيها ونربي أولاد. أنا كعمدة رح جمد الإيجارات لأكثر من 2,000,000 شخص وخلي الباصات سريعة ومجانا وأضمن رعاية الأطفال شاملة لكل العائلات. ويمكن ما فيني أقنع عمك إنه الكنافة النابلسية بستاينواي أطيب من نيوجيرسي، بس بوعدكم إني رح أشتغل بكل جهدي لأسهل عليكم بفتح مشاريعكم الصغيرة وتدفعوا إيجاركم وتبنوا مستقبلكم في مدينة نيويورك. التصويت المبكر مفتوح الآن حتى 2 نوفمبر ويوم الانتخابات يوم 4 نوفمبر. أنا منكم وإليكم. С непрестанни посещения на джамии и критика към неговите опоненти, които въпреки че са християни, според него е трябвало да посетят и да знаят джамии в Ню Йорк. В този град има 1 милион мюсюлмани. 200 000 от нас са регистрирани да гласуват като демократи. На последните избори само 7% от нас гласуваха. Сега няма да обвинявам никого, защото често изглежда, че няма за какво да се гласува. Но на 24 юни с ранно гласуване, започващо утре, това е възможност.
възможност за нас да покажем, че мюсюлманите не само принадлежат на Ню Йорк Сити, но и на градския съвет. Защото вчера стоях на дебата и Андрю Куомо стоеше до мен. И ето го човек, който беше губернатор десетилетие. И не можа да назове нито една джамия, в която е бил. Кампанията му също се основа на приятелството към LGBTQ общността и върху това да осигури трансоперации на всички в Ню Йорк, които са платени от данъкоплатците. Ню Йорк Сити би могъл да осигури здравни грижи за транс хора, за всеки транс човек в страната, който, знаете, не може да си го позволи. И това като и би било едва забележимо за нас. Но в същото време е приятел с избраната в Уганда заместник министър-председателка, която постави закон за доживотен затвор на гейове и лесбийки. Разбира се, Зоран Мамдани е за кастриране на американци, докато мюсюлманите никога няма да направят това. И той като мюсюлманин много добре разбира това. Целта му, както на други ислямисти, е с многолюдие да превземат и след това унищожат Запада. Но естествено Мамдани няма да каже това заради такията, което е религиозна концепция, която позволява на мюсюлманите да лъжат, заблуждават или крият своите вярвания, ако това помага за разпространението на исляма или защитава тяхната цел. Но тези, които са около него и го подкрепят, казват това открито и сред тях са както живеещи ислямисти в САЩ, така и джихадистската въоръжена група Ислямска държава, произлязла от Ал-Каида в Ирак, и мюсюлманското братство, които не само го подкрепяха, но и бяха след първите, които го поздравиха след победата на изборите в Ню Йорк. Това са лидери от мюсюлманското братство, които обясняват плана си да завладеят западния свят. В продължение на 700 години нашият опит да завладеем Европа със сила се провали. Те направиха нещо грешно, много грешно. Опитваха се в продължение на много години да завладеят Европа чрез войни, само войни. Правилно, опитах се. Това е мекото ислямско завладяване на Запада по същество. По същество това, което ние, какво ислямът И отново, аз съм ортодоксален мюсюлманин. Това, което не можахме да направим през последните, да кажем, 20 години, сега Западът го прави за нас безплатно и дори плаща за това. Аллах им позволи да живеят за сметка на неверниците, докато ги подчиняват, така че имаше нещо като паразитно отношение, където можеха да живеят за сметка на страната домакин, като целта им е в крайна сметка да изкоренят културата на домакина и да я заменят с ислям. Един ден ще станеш президент на Съединените американски щати. Никой не може да те спре да станеш президент. Мечтай смело. Имай визия. Защото ако Барак Хюсейн Обама може да бъде президент, защо Сохайб Джавад не може да бъде президент? Кажи ми. Той ще бъде президент. Той говори за това, че мюсюлманите ще превземат Мека. Те му се смееха. Какво стана? Къде е Мека сега? Къде е Мека? Идва. Промяната идва в Америка. И какво ни казва Аллах? Вие сте най-добрите нации. Вие сте по-добри от всички останали. Това казва Аллах. Нека работим за това. Нека работим за мюсюлмански кмет. На следващите избори номинирайте хора за училищния съвет по образование. На следващите избори тук номинирайте хора за местната община. Започнете промяната на демографията. Хората се обръщат. Има огромно обръщане в тази страна. Къде са новопокръстените? Те просто се обръщат и изчезват в пустоща. Другото нещо – децата. Мюсюлманите имат най-висока популация. Средно те направиха, Pew Foundation направи изследване, Pew Foundation, и казаха, че средно в мюсюлманско домакинство има 3,4 деца на семейство. Белият американец има 1 дете на семейство. Вече изпреварваме марша. Защото това са избиратели. Това не са просто бебета родени в болници. Това са избиратели. Така го вижда политика. Трябва да променим рамката и да започнем да гледаме на нещата от различна гледна точка, различен ъгъл за бъдещето. Където повече от 1 милион мюсюлмани знаят, че принадлежат. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Не само в 5-те района на този град, но и в коридорите на властта. Ню Йорк вече няма да бъде град, в който можеш да търгуваш с ислямофобия и да спечелиш избори. Естествено, примерите за ислямофобия са също толкова валидни, колкото и самият термин ислямофобия, измислен от мюсюлманското братство, за да спира критиките към исляма. Според Мамдани, истинските жертви на 11 септември били мюсюлманите в Ню Йорк, които можело да бъдат погледнати на лошо. Той също се опита да се представи като жертва, за това, че учителката го издърпала настрани да го предупреди, ако някой го тормози, да й съобщи, за да спре това. Друга от жертвите според него е неговата леля, която решила да не взима повече метрото, защото някой можело да я гледа на лошо в нейния хиджаб. Искам да използвам този момент, за да говоря на мюсюлманите в Ню Йорк Сити.
Искам да говоря за спомена за моя... която спря да използва метрото след 11 септември, защото не се чувстваше в безопасност с хиджаб. Оказва се обаче, че неговата Леля изобщо не е живяла в Щатите, а в Танзания и никога не е носила хиджаб. Естествено, нищо не се споменава от него за истинските жертви на 11 септември 2001 година. Става въпрос за другите, които загинаха по най-непредставимия, болезнен, ужасяващ начин, възможен заради радикални джихадисти, радикален ислям. Не става въпрос за ислямофобия и никой не може да бъде кмет на Ню Йорк, който не разбира това и не приоритизира този наратив и тези жертви, хора. Но Зоран Мамдани победи, въпреки така наречената ислямофобия. И ето как някои отпразнуваха неговата победа. Свършихме с криенето! Свършихме! Свършихме с това да бъдем измъчвани, наранявани и съдени! Това е правилната религия! Това е религията, от която цялото човечество трябва да бъде част! Ислям! И няма да спрем, докато не влезе във всеки дом! Затова искам да повторите след мен! Искам да го чуя и всеки един район трябва да трепери. Бруклин трябва да го чуе, Бронкс трябва да го чуе, Куинс трябва да го чуе. Кажете го, сякаш шумата зависи от това, братя и сестри. Ла илаха илла Аллах. Ла илаха илла Аллах. Мухаммадур Расулуллах. Мухаммадур Расулуллах. Няма друг Бог, достоен за поклонение, освен Аллах, Богът на Исус, Богът на Мойсей, Богът на Авраам и Богът на последния и финален пророк, Мухамед, салалаху алейхи васалам. Няма значение кого искате за кмет, гласувате за този, когото не искате да бъде кмет. И не искате Зоран Мамдани, каквото и да е името му, да бъде близо до този офис. Има, така да се каже, лесно 3 различни причини, но наистина повече, поради които не искате това. И хората не разбират какво е да избереш мюсюлманин социалист, докато не изберат мюсюлманин социалист. Можете да попитате нашите приятели в Лондон. Колко години Садик Хан е кмет там? Как върви това? Какво мислите, че ще се случи в Ню Йорк, ако Зоран спечели? Знаете ли, ще има няколко незабавни неща. Първо, ако сте евреи или християни, ще се чувствате изключително несигурни. Ще гледате как много от мюсюлманските улични и антифа елементи се държат като пълни животни, защото вече нямат никакви ограничения. Полицията е на тяхна страна, нали? Второ, ще видите огромна престъпност. Същите тези либерални бели момичета, които вероятно ще са причината Мамдани да спечели, ако го направи, ще бъдат първите на прицел и ще бъде ужасно удовлетворяващо, макар и мрачно, когато те са тези, които ще бъдат сексуално тормозени в метрото, защото познайте какво. Те са първи на опашката, защото няма кой да ги защити и ще се чудят за своя глас в този момент. Но разбира се, до тогава ще... Защо казваш ужасно до това? Защо казваш ужасно до това? Защото е много... Има нещо дълбоко удовлетворяващо в това някой да се сблъска с непредвидените последици от своите действия. Не го намирам за удовлетворяващо, защото ми харесва. Ужасно е. Но фактът, че те активно гласуваха за това, докато твърдят, че хора като мен и теб са расисти или фашисти или нацисти, да видим дали ще мислят по същия начин, когато бъдат сексуално нападнати от някой, който трябва да е в затвора или в психиатрия. И естествено този човек беше прав, защото както знаем, от резултатите на изборите, най-големият вод за Зоран Мамдани след нелегалните емигранти и ислямистката общност дойде от белите либералки. Току-що видях клип онлайн на някои млади жени, които гласуваха за Мамдани и говореха за това как шериатът идва и те го празнуваха. Имам предвид, че беше като... И те дори не бяха мюсюлманки. Аз не мисля, че знаеха какво означава това. Имам предвид, че е поразително. Надявам се да се наслаждаваш на гениталиите си. Наслаждавай им се, докато все още са непокътнати. Шериатът започва сега. Абсолютно Захран Мадани, ислямски халифат. Нашият брат в исляма, ислямският халифат на Ню Йорк започва днес, бейби. Добре, хора, ислямският халифат в Ню Йорк започва сега. Това означава, че всички ще приемем исляма. Вече имам един приятел, който се обърна тази вечер. Така че редовете за започване на обръщането ще започнат утре сутрин рано, в 8 часа сутринта ще се строят джамии на всеки един блок. Но това междувременно
Започнете пред вратата ми. Ще се радвам да ви помогна да се обърнете. Радвам се да бъда с вас по вашия път. Ако предпочитате да го направите с някой друг, напълно разбирам. Трябва да сте в безопасност, трябва да се чувствате удобно, но съм толкова щастлив да ви имам. Мои братя и сестри на това пътуване. И така само 24 години след атаката на двата небостъргача в Ню Йорк, капиталистическата столица на света се здоби с комунистически ислямистки кмет. Но важното е, че напредваме в битката с ислямофобията, нали?